Още един герой падна от войната. Останаха само два. И до тук всичко изглежда наред. Работата е там, че вторият цилиндър, главата на втория цилиндър, това е първия, това е втория. Главата на втория цилиндър беше ето, то си личи даже. То си личи как е изпускало тук. Има нагар. Беше хлабаво. По принцип тия неща се стягат на определени нютон метри плюс градусомер. А тази главата на втория цилиндър беше хлабава. И нищо чудно това да е проблема. Но така и така съм започнал. Трябва да сваля и другите две глави, защото пък може и там да се окаже някакъв проблем да има.